Здравейте! Аз съм Ели, както знаете, и днес ще ви представя козметиката ми за устни. Имам предвид гланцове. Ето ги и гланцовете. Ето един от тях. Това е на Нивея Fruity Sheen. Много ефикасен и е страхотен. Мирише на ягодка и е много сладичък. Ето го. Ето, вижте го. Това е на Нивея Pearly Shine. Страхотен е. Мирише на перли. Страхотен. Ето, вижте го. Ето и един от много любимите ми. Това е на Nivea Lip Butter. Страхотен е, мирише на малинка. Много ефикасен. Това е на Maybelline Baby Lips и мирише страхотно на малинка и е много хубав. Ето, вижте го. Имам и два на Essence. Ето го единия с лек брокат вътре. XXL Sheen. Много е хубав и го препоръчвам на всички. Ето го другия. Той няма брокат, но също е толкова ефикасен като другия. На всички хора го препоръчвам, защото той е много ефикасен, дори с деца става. Много е добър. Това е също гланс за устни на Golden Rose Shimmer Clouds. Страхотен е. Ето, вижте го. Ето номер 53. Много е ефикасен и въпреки, че е малък, много ви помага за устните. Държи ги ненапукани. Това е последният от колекцията ми от гланцове за устни. Много хубав, ефикасен и страхотен мирише. Много хубаво е с лек брокат. Ето, вижте го изцяло. И това беше от мен, Ели. Има и още един. Извинете. Има и още два, които съм забравила. Този е малинка. Целият съм го изхабила, но искам още един да си купя. Страхотен е, просто много ефикасен. Ето още един. Мирише много хубаво на Алверт. Ето, вижте го. Кръгъл, малък и е много ефикасен. Това беше за днес. Чао! Обичам ви!